Здравейте, приятели! Аз съм Райс. Аз съм Алекс и вие сте с нашия BookTube канал Четат ли двама. Както виждате, времето е страхотно, ние затова решихме да снимаме навън, преди окончателно да се развали. Всъщност, около това хубаво време ние имаме една много хубава новина за вас, а именно, че влогърката Пламя Димитрова от нейния BookTube канал Love, Life and Books, за който ще оставим линк отдолу. Да, един вид ни предизвика, по-скоро ни добави в една страхотна идея на име Четатон. Става дума за един така наречен читателски маратон, в който още взето за един месец трябва да прочетете 5 книги, отговарящи на едни точно определени категории. Кои са те, можете спокойно да видите в видеото на Пламя в нейния BookTube канал Love, Life and Books, както и в читателската група, която тя е направила за своя канал и основно за Четатона, към която също ще оставим линк. Групата е във Facebook. Правим това видео първо, за да ви помолим и за да ви насърчим и вие да участвате в Четатона. Това е... инициативата е супер. Да, това е една страхотна идея. И искаме да ви кажем, че ще участваме, но книгите, които сме избрали за Четатона, ще ви обявим тази неделя. Чакайте видеото ни, за да видите какво ще четем по време на Четатона на Плами. Благодаря ви, че бяхте с нас. Това е нашето вметнато видео измежду всички други останали. Аз съм Райс. Аз съм Алекс. Вие сте с нашия BookTube канал Четат ли двама. Пожелаваме ви приятно четене. Чао! Чао.